Винаги съм бил на твоя страна. Бил съм, вече не си не знаеш, че си такъв предател, Кико, честно. А ние пък не знаехме, че... Разкара се, бе! Кой ще обещава с тебе? Махни жена си от тук! Чакай. Няма ти се обещавам на тебе! Махни от тук жена си! Искам да си ви... Боби! Боби! Боби, аз съм баща! Става, бе.